Ето така или хора се тренира на онова ниво. Добро утро на всички прекрасни хора! Така, днеска малко по-различен ден. Отиваме да покараме флет трак с момчетата не много далече от пистата Виена. Виена, отново, не Австрия, Испания. Да, казва се по същия начин. Anyways, малко е лошо времето, което по принцип е хубаво, че вали и е валяло през нощта, защото на флет трака трябва да бъде мокро. Не може да бъде сухо, така че това ще помогне. Надявам се да бъде по-хубаво сцеплението, надявам се да бъде изцяло самата писта по-приятна за каране. Ще видим. Но да, 9 часа, казаха ми да бъда там. Anyways, не, също бяхме се разбрали за 9:30. И вчера ми каза Саймън, приятел, ела към 9. Но, уви, не се получи нещата. В Испания сме, всичко трябва да се случва по-колко, намек бавно и леко по лека, така че да, всичко е по план. Супер, точно пристигаме. Всички са дошли явно преди маничко. Ето тук днеска ще се забавляваме. Oh yes, baby. Oh yes, oh yes, oh. Изглежда перфектно. Пистата изглежда жестоко. Yes, baby. Почти сме готови. Горе за ден. Регистрирахме се. Вечерно.
първа сесия окей. Като махнем, че левия ми крак вече не си го усещам, което не е добре. Гледали сме от форма! Ужас! Трябва да се връщаме. Не може тъй. Но фан. И прическата ми е 10 от 10. Супер се развива деня. Мотора, новия мотор, 100 пъти по-хубав. Чакайте, че не ще стана. Не. 100 пъти по-добре от стария. 100 пъти. Ой. Did you manage to fix it? Ой. Yeah, but yesterday I welded it. Yesterday I welded it with Harry from the truck, and then but I have to put another one. Това е Алберто Феранде, казава се в Moto2, вече световен, за Праймак Blue Crew. Къде е Саймън? Това е едно момче, казава се в европейския. Това е Роше, световен Moto3, Саймън, световен 600. Това там, ето този, който сега тръгна, е Филип Саланч, а зад него Зонта. Саймън и Филип се раздават на 200%. Ох, как ме ячвам фликра, в момента трябва и чакам. Ето така или хора се тренира на онова ниво, за да си един от най-добрите. Само че проблема е, че абсолютно всички тренират по един същи начин и в шампионата има 25-30 като тебе. Но да, това е една зима в Испания на това ниво.
Приключихме деня, поне аз вече нямам абсолютно никакви сили да продължавам. Трябва да се влиза във форма, но и петък идвам със сигурност. Ще има още една група, така че колкото мога повече ще карам и се забавлявам. И да, страхотен ден, супер фън. Новия мотор, не новия, новия не нов, е перфектен, много по-добре от старото моторче, което имах за Flat Track. И така, момчета правят последна сесия и след това и те оправят и се прибират. Anyways, беше страхотно, уникален ден, не заваля. Беше точна температура, така че да мога да се кара дълго време без да изсъхва пистата. Така, бомбон. До следващото. Бай!